Вместо младия Огнян Владимиров, Никола Серафимов замества Кристиан Макун. Сега Рейналдо е в наказателното поле, вдига главата, за да види къде са неговите съотборници. Пас насочен към затова македонеца Серафимов е избранника на Хулио Веласкес. Окофлекс остави топката за Одеер. Достатъчно присъствие от сини футболисти в наказателното поле. Одеер не прибърза с центрирането. Сержиньо. Какво може да измисли португалеца? Тръгва на комбинация с Борас. Окофлекс отново Сержиньо. Рейналдо и Евертон Бало очакват пас по земя. Топка надясно за Сержиньо и още един опит от фланга. Кристиан Димитров атакува топката 1-0 за Левски. 8 минути футбол на стадион Георги Аспарухов. Левски вече има аванс. А капитана в синьо повежда своята армада. Левски напред срещу шампиона на Румъния. Мечтано начало за сините. И кой ако не най-опитният със синята фланелка от сегашния състав? Кой ако не е футболиста с най-много мачове за Левски в Европа от сегашния състав да поведе отбора? 12-ти гол с екипа на Левски за Кристиан Димитров. Няма засада при центрирането на Сержиньо. Много умело, много хитро. Отбранителите на Левски, притежаващи сериозен ръст, останаха в наказателното поле. Легенда. А днес сред 11-те. Сега центриране от фланга. Мубарик не успя да изчисти. Опасността остава в наказателното поле. Удар на Карлос. Възможност на Рейналдо. Рейналдо към Окофлекс. Ситуация 2 срещу 3. Подкрепа от още футболисти на Левски. Рейналдо пропусна да комбинира. Сержиньо може обаче да стреля. Без особени трудности. Ще бъдат на лице Одеер. Добре действа Одеер и стреля на Меса на Попеско. Още веднъж румънския страж под обсада. Кува за самочувствие. Пас надясно към Одеер. Той търси екран. Борас. Борас вече е в наказателното поле. Попеско пресича подаването. Штефан Байрам и сега ситуация пред национална Румъния. Срещу него двама играчи на Левски. Байрам продължава да владее. Отклони топката и ще последва удар. Страни от вратата. Оставя топката за Одеер. Пас по земя за Рейналдо. От подобен ъгъл Рейналдо успя да покоси вратата на борец Баня Лука. Сега до последно с рейда си носеше и неизвестността от това дали ще потърси удар от малък ъгъл или центриране. Бекове Мора и Банко. Сега добро нападение за гостите, които пропускат огромен шанс. Чикалдал се държи за главата, не вярваш, защото това беше най-добрата атака и най-чистото голово положение за Университати от началото на двубоя. Да изнесе напред линията на наказателното поле. Мекабабишвили центрира. Топката остава в опасната зона. Още един удар. Стената в синьо обаче спира головата възможност, а сега Левски от своя страна ще създава такава. Топка за Окофлекс, който може да излезе сам срещу вратаря Попеско. Окофлекс стреля на Меса на Попеско. От едното до другото наказателно поле в рамките на секунди. Но нито един от двата отбора не взе аванс от това. Надали Левски може да създаде по-бърза, по-мълниеносна контратака с по-чист изглед пред футболист на Левски. Тук Окофлекс реши сам да завърши, защото беше застигнат от крадна топката и отново дава надежда за второ попадение в синьо. Рейналдо действа сам. Окофлекс може да завършва, може да потърси екран. Борас над вратата. Преходите на Левски са смъртоносни, но до момента не завършват с така нужния, така желания, а може би и заслужен аванс. Модела обаче, по който Левски може и успява да нарани Университатия, е на лице. Борас успя да се разпише във вратата на Дунав преди няколко дни. Тук пропуска тази възможност. Пас наляво към Байрам. Ситуация 1-1 за Байрам, който се справя с Одеер, но пък много неточно праща. Центриране. Елисор стреля с глава. 10-та година и последното участие в груповата фаза на Лига Европа.
Прекрасно действие. Евертон Пауъл от малък ъгъл. 2-0 за Левски, но радостта ще бъде краткотрайна, защото от близката страна страничният арбитър вдигна на време на своя флаг. Да видим обаче ситуацията в детайли, защото в тази фаза от квалификациите на лице Университатия. Скречо може да сгреши. Сершини открадва топката и Рейналдо я очаква в добра зона. На сантиметри се разминава бразилския нападател на Левски. Отново тътен на стадион Георги Аспарухов, защото Левски в рамките на 15 минути създаде повече чисти ситуации, отколкото през първото полувреме срещу силния опонент от Крайова. Опита се да подложи десния си крак. По-удобен Рейналдо изчаква включването на Грамбурас, който е изпреварен. Със сигурност тук имаше контакт при шпагата срещу Борас. Въпросът е дали той дойде след като Попеско стигна тактическото не надлъгване, а по-скоро надиграване. Левски са малко собственоръчно да си създаде проблеми. Тази топка и Симба владее. Достатъчно време за футболистите на Левски да се приберат и подредят. Много опасно центриране и намеса на Светослав Вуцов. Отново от на пръв поглед по-лесна ситуация за защитаване, тогава когато трябва да се намеси, е там. Алдеир изчиства топката, веднага трябва да атакува футболиста, който я владее. Ново центриране, отново опасност. Руманчук оставя напрежението да бъде много близо до гол линията. След това удар над вратата. Левски тук оцелява след сериозното разбъркване. Че в атаката Тавареш може да центрира. Твърде силна топка. И отново ще си отдъхнат сини футболисти и фенове. Минималното добавено време изтече и вече единствено от Адам Младенбек зависи кога ще завърши този матч на врящия котел стадион Георги Аспарухов. Последен съдийски сигнал на Ладе Баки. Левски взима много ценен аванс в изключително сериозна и тежка битка с румънския шампион.